Кажете нещо, бе. Прави клип. Чай, добре го се, само да направя. Аде бе, снимайте бе. Беги. Аде бе. Седи бе. Какво правите бе? Возите ли са бе? Возичу се. Кажи нещо. Чакайте. Кърта шпорт, качи са бе. Качи бе. Яви баварец. За къде отивате бе? Отиваме за София, за морето. Не София за морето. Какво правите бе? Жигулката е истинска. Ферари. Последен модел. Z4. Кажете нещо бе. Репортаж. Нема ли газ бе? Сега ще пикаме него. Не отворете малко. Не може брат. Ехе.